В обединяващи и динамични лица от различни професии в клубове, в ползи и в служба на обществото. В България има 70 клуба. От една година функционира Ротари клуб в Банкя. Хора от различни професии, с собствен бизнес, работодатели, живеещи в Банкя. Целта на нашия клуб е да подпомагаме на града, в който живеем, с различни проекти, в областта на културата, на подпомагането на хора, които се нуждаят. Това е първият проект, който се осъществява от Ротари клуб Банкя. Имаме още един проект, който зимата се надяваме, че ще го осъществим. Това е подпомагане на хора в затруднено положение. Традицията, т.е. подпомагането на града и на различни предприятия ще стане традиция за нас. Така че се надяваме новият президент след една седмица, чието дело е този шкаф, да продължи това дело, но мисля, че поставихме добро начало. Tutto finito!